Ако трябваше да опишеш радиото или да го нарисуваш, как щеше да изглежда? Ми радиото е много яко, вътре също е много яко и много ми харесва радиото. Каква картинка ти излиза на теб в главата, като ти кажем радио? Ами, според мен, двама човека, които обсъждат различни теми. Според мен има микрофони и някакви такива неща. Как изглежда наистина? Нещо като вълни, които се предават. А как изглеждат вълните, радиовълните? Какъв цвят е и как изглеждат? Ами, според мен са син цвят. Червено. Червено. Ами, защото колето червено. Всички. Вълните на радиото сигурно са бели. Някой знае ли какво значи тъпано? Имаме ли тъпан в оркестър? Сега ще го поканим. Сега ще поканим нашия тъпанджия Иван Цонков. Какъв цвят са вълните на радиото? Невидими. Как си представяш, че изглежда радиовълната? Някакви вълнички с мелодии. Как изглежда вашето радио вкъщи? Като някаква колона, от която се чува музика. А ти какво искаш да чуваш по радиото? Всякакви неща обичам да слушам. Най-любимото ти нещо за слушане кое е? Музика е много. Коя ти е любимата песен? Една песен, която пипела и беше Ладъс да Фоксей за лисицата. Супер си, благодаря ти!